Здравейте, аз съм доктор Клара Бълджиева и съм председател на Национално сдружение на педиатрите специалисти от доболничната помощ. Работя в специализиран педиатричен кабинет в диагностично-консултативен център 11 в град София. Темата, по която ще беседваме днес в Дечко, е тетанус. Защо през лятото зачестяват пациентите, нуждаещи се от тази ваксина? Първо ще обясним какво е тетанус. Това е остра бактериална инфекциозна болест, протичаща с характерни гърчове и общ спазъм на мускулатурата. Причинителят на тетанус се нарича Clostridium tetani, т.е. строг анаероб, т.е. винаги се развива без кислород. Любопитното за него е, че в млади култури той е отположителен, а в стари – грамотрицателен. Той се отнася към условно патогенните микроорганизми, т.е. той е естествен обитател на храносмилателната система на животните и човека, където живее и се размножава без да причинява никаква вреда на организма. Чрез изпражнението обаче попада в околната среда. Среща се в огромни количества в оборския тор, градински и обработени с тор почви, пасища, води, замърсени с фекали и места и повърхности. В присъствие на кислород и температура над 4 градуса образува спори. Те са устойчиви на външно въздействие. Издържат при температура до 90 градуса за 2 часа. При температура на кипене умират след 1 до 3 часа със сигурност. Във втори почва може да се съхранява до 10 години. При липса на кислород, температура над 37 градуса и достатъчна влажност, спорите прорастват в неустойчивата вегетативна форма. Clostridium tetani се отнася и така в една по-особена, която аз смятам за малко зловеща класификация. Той е представител на некропаразитите. Това са групи патогени, които не могат добре да паразитират в живо тяло, затова първо го убиват и после се изхранват от мъртвите му тъкани. Разбира се, човечеството противодейства на съвсем успешно чрез провеждане на активна профилактика, чрез вакцинация. Заразяването обаче на човек става чрез попадане на титанични спори с частици от почвата в рана на кожата или лигавиците. Пренасенето обаче на болестта от болен на контактен здрав човек до сега не е установено. За развитие на попаднали в раната спори в вегетативни токсинообразуващи форми са необходими анаеробни условия. В организма и в редица хранителни среди вегетативните форми образуват много силен токсин, който се състои от няколко съставки. Невротоксин, който се нарича тетаноспазмин, хемотоксин, който се нарича тетанолизин, и фибролизин. От трите решава за демонстриране на характерната клинична картина е невротоксин или тетаноспазмин. То е силна биологична отрова, която за сега отстъпва на ботулиновите токсини. Малко исторически сведения за заболяването ще дам, които тетанус е известен от дълбока древност. За връзката му с ранни и последващо развитие на болестта са обръщали лекари още в ранните цивилизации в Гърция, Египет, Индия и Китай. През 4 век преди новата ера, пръв Хипократ описва клиничната картина на заболяването, което за съжаление наблюдава при собствения си син, който умира от тетанус. В изучаването на болестта са се включили Гален, Цезар, Авицена и други известни лекари от древността и средновековието. Но същинско научно изследване започва през втората половина на 19 век, когато вече е доказана връзката на тетануса от рана и е възпроизведена болестта сред замързяване на рана с градинска пръст. Изолирането обаче на чиста култура го прави японският микробиолог господин Китадзато през 1887 година, а 3 години по-късно, през 1890 година, заедно с немския бактериолог Емил фон Беринг, създават първия анатоксичен серум. През 1923 година френският имунолог Рамон произвежда първия анатоксин за активна имунизация. Най-известната българска жертва на тетанус е Стефан Караджа,
макар че популярна легенда твърди, че е обесен. Тетаносът е ранева инфекция. Спорите на причинителя трябва да попаднат дълбоко в размачкани тъкани и това става в резултат на нараняване. При хората тетанос настъпва най-вече в резултат на обождане, замърсяване на разкъзни или контузни рани, при по-тежки контузии, особено открити фрактури, при недобре обработена, забележете, пъпна връв. Особено опасни са малките прободни рани с остри предмети, за които обикновено не се търси лекарска помощ. Нарушаването на целостта на кожата и лигавиците при изгаряне, при измръзване, при раждане също благоприятства тетаничната инфекция, защото създава там аеробни условия и причинителят бързо от спора прораства в своята вегетативна форма, която продуцира токсин. За децата, като педиатър, аз искам да обърна внимание на тях, че болести като тетанус са вече реално елиминирани в държавите посредством обикновена вакцинация. В много страни обаче половината от смъртните случаи вследствие на вакцинопротивпротивни иначе болести се причиняват от тетанус. Процентът на фатален край вследствие на тетанус в някои страни развиващи се достига 70 до 100%. Всяка година в тези страни развиващите се приблизително 140 000 новородени и 30 000 роди умират от тетанус. 47 страни в света все още не са елиминирали неонаталния тетанус при бебето и при майката и при родилките. В развиващите се страни, където здравната грижа не е лесно достъпна, жените раждат до домовете си, често в нехигиенични условия, поставяйки себе си и новородените си деца в риск от заразяване с тетанус. Спорите много лесно се пренасят през пъпната връв при прирязването и инфектирайки я, заразяват както майката, така и детето. Вакцинирайки се против тетанус, майките и техните бебета лесно обаче могат да се предпазят от тази ужасна болест. Препоръчително е количеството вакцина против тетанус за бременни жени в такива рискови региони да бъде 2 дози, а жени в детеродна възраст, намиращи се в тези райони, с висок риск, да е 3 дози, които предоставят защита до 15 години. Като, забележете, придобитият имунитет се предава на новородените бебета през първите месеци след раждането. Затова ще припомня за една чудесна кампания на УНИЦЕФ и Памперс, в която участва и България, един пакет равен на една ваксина. Тя имаше за цел да събере средства за ваксини против тетанус за африканските майки и техните новородени. Като всеки продаден специално пакет се отделяше сума за тези ваксини. Относно патогенезата, водещ фактор в проявата на клиничната картина е невротоксина тетанус плазмин. Той засяга гръбначния продълговатия мозък и се нарушава обмяната на това ниво. Нарушава се образуването на ацетилхолинераза, това е един ензим, който е много важен за предаване на нервно-мускулните импулси и нервните клетки изпадат в една непрекъсната възбуда, което довежда до повишена рефлекторна възбудимост, от която е причина и за тоничните спазми на мускулатурата. За съжаление, смърт често настъпва няколко дни без лечение, ако не се провежда лечение, в резултат на смущенията в дишането. Като ключов момент е замърсяването на раната. Това може да стане при падане, ухапване от животни, някои ръкообразни, от обождане на пирони, трески, тръни, поразяват се не с замърсени уреди. От спорите, намиращи се в почвата или върху предмет, с който се влиза в контакт, чрез нарушена структура на кожата и лигавиците, се развиват вегетативни форми на тетаничния бактерии, които остават локализирани в началото в нараненото място. Патологичният агент, който обуславя картината клинична невротоксинът, се разпространява по кръвен път, но и по хода на миелиновите обвивки на нервите, той достига до нервната система на различни нива. Синапсите с мускулни клетки, но и в ключови области на главния мозък. Това може да доведе до промяна в медиаторната дейност на
нервната тъкан и най-вече в крайна сметка повишен тонус на мускулатурата. Именно за това много повече пациенти се нуждаят от профилактика с противотетанична ваксина, защото през лятото много по-често деца и възрастни сме с боси, крака, ръце, възможността за дори микротравми е много, много по-голяма. Така че за това и много повече ваксини против тетанус се поставят през този период на годината. Много по-засегнати са селскостопански работници, защото там рискът е много по-голям за заразяване. Обикновено инкубационният период е няколко дни до 3 седмици. Но разбира се, има изключение за няколко часа или дори по-дълъг интервал от 60 дни да протече инкубационния период. Пак повтарям, че това е времето от постъпване на заразата в организма до първите клинични белези. Първите белези при тетанус могат да включат парене, бодежи и място на раната, но те, за съжаление, не винаги са задължителни около травмата, особено ако травмата е микроскопична. Скоро след това се появява и повишаване на мускулния тонус, най-напред в дъвкателната мускулатура с трудно дъвчене и почти невъзможно, много затруднено отваряне на устата. Ангажират се мимическите мускули най-често и се наблюдава така наречената печална усмивка, така наречения ризус сардониус, сардоничен смях, който е набръчкано цело, свити очи, сякаш половината лице се смее, а другата плаче. Тя е описана още от Хипократ. Впоследствие биват обхванати шийни мускули, тези на гръдния кош, на корема, на гръбначната мускулатура. Коремът е хлътнал и има лутковиден вид, със силно стегната като дърво коремна стена. Крайниците обикновено не се засягат. Стената на корема става опъната и болезнена. Тоничното свиване на гръбначните мускули може да изведе назад. Понякога гърчовете са толкова тежки, че могат да предизвикват дори счупване на гръбначни прешлини. Най-тежка е генерализираната форма. Тя е най-често срещана. Наблюдава се при 80% от случаите. Характеризира се първо с повишена температура, главоболие, така една подобна симптоматика, която не навежда, особено ако няма симптоми от страна на нараняването, не навежда на съмнение за тетанус. Впоследствие се развива мускулна ригидност и мъчителни тетанични гърчове, които продължават 2-3 дни до 3-4 седмици, в зависимост от изхода на заболяването. При тази форма процента на смъртност е много висок. При тетануса При заболяването тетанус се установява висока температура, висок фибрилитет и обилно изпотяване. При тетанус са описани най-високите стойности на температура до 42 градуса при жив човек. Обилното изпотяване, разбира се, води и до бърза дехидратация. Наред с промените в централната нервна система, в организма настъпват съпътстващи метаболични увреждания, които засягат повече органи и системи. Най-често смъртният изход се дължи на дихателна недостатъчност, вследствие на асфиксия, задушаване по време на тежък гърч. Винаги обаче присъства и тежка метаболична ацидоза, която е резултат от натрупаните недългослени обменни продукти в мускулатурата. Разбира се, има и по-леки форми. При средно-тежката клинична форма се наблюдават гърчове, които са по-краткотрайни, но за съжаление те могат да бъдат провокирани от минимални дразнители. По-силна светлина, по-силен звук. Те са тонични предимно, но понякога могат да бъдат и типични, както при генерализираната тежка форма, клонично-тонични. Неприятното е, че болните са в пълно съзнание и са свидетели на всички тези мъчително протичане на заболяването до фаталния му изход. При засягане може да има засягане на директно на ларингса при ларингиалната форма на тетанус, при вдишване на спори и при
заболяване, което да е довело до нараняване на лигавицата на ларинкса, може да се стигне до веднага до смъртен изход от задушаване. Много тежка форма е неонаталния тетанус. Това е форма на гир, винаги генерализиран. Появява се, разбира се, при новородени бебета. Възникна при кърмачета, които не са придобили пасивен имунитет. Защото майката по време на бременността и в началото с кърмата, в първите 2 месеца осигурява достатъчен пасивен имунитет, придавайки на бебето готови защитни антитела. Обикновено се появява неонаталният тетанус при прирязване на плътната връх с нестерилен имунитет. Той обаче се развива изключително бързо. Инкубационният период е няколко часа. При възрастни пациенти беше до 3 седмици, тук е до 2-3 дни. Започва с изразена ригидност на мускулатурата, генерализирани почти непрекъснати тетанични гърчове, дори опистотоност. Гърчовете също са генерализирани, могат да бъдат конично-тонични и едно особено тетанично съкръщаване на периоралната мускулатура, тя прилича на хоботче. Неонаталният тетанус се среща, разбира се, в много развиващи се страни и е отговорен за 14% от смъртните случаи в световен мащаб. Изключително рядка форма в нашите, нали, в развитите страни. Особена форма, лека, но много рядка, е така наречената локална. Тя може да се характеризира само с мускулни потрепвания на крайника, който е бил наранен и има много ниска смъртност. Проблемът е, че какво да правим, когато имаме съмнения? Това е идеята на Дечко, да се научим как да процедираме, ако имаме съмнения, че сме се заразили, че сме се наранили, че може да има риск от заразяване с тетанус, особено в летния сезон. Ако раната от метален предмет, от нестерилизиран предмет или от ухапване от животно, в никакъв случай не трябва да се пренебрегва. Най-добре е веднага да се свържете с вашия личен лекар, за да бъде направена ваксина от тетанус. Разбира се, ако сте в друго населено място, ще се обърнете към здравните служби там, които да ви насочат към районния център по здравеопазване, който рези и който да ви насочи към личен лекар. Тъй като тетанус се причинява от бактерии, първото нещо, което първата стъпка, която трябва да направим дори преди да потърсим лекарска помощ, е обилно измиване с сапун за препоръчително не с антисептичен сапун. Може да се намаже с дебел слой с крем с алоэ или прополис. Може също да се вземе пчелен прополис през устата. Но най-вече искам да предупредя, че тетанус може да е фатален, ако не се вземат навременни мерки. Трябва да се направи ваксина против тетанус, особено ако раната е отраждив предмет или който се е намирал след животински изпражнения. Друго така особено, което искам днес да споделя е, че преболедуването от тетанус не създава траен имунитет. Повторни заболявания са напълно възможни. Причината за този парадоксален факт е, че за предизвикване на заболяване са достатъчни попадането и фиксирането на минимално количество от тетаничния токсин в централната нервна система, т.е. много малко количество спори, които да предизвикат вегетативни форми, които да отделят тетаничен токсин и да атакуват централната нервна система. Много малко количество, като се има предвид пък и голямата му токсичност. Обаче тези малки количества не са достатъчни, за да предизвикат добър имунен отговор. И затова в развитите страни, в глобален мащаб, световен, се прави профилактика на тетанус. В нашата страна ваксината, с която се поставя тетаничен анатоксин, защото анатоксинът е точно този, който противодейства и унищожава токсина тетаничния,
Той е съставна част на в момента вече 5-валентната ваксина, която съдържа дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенца. Преди 2010 година работехме с целуларна клетъчна коклюшна ваксина, която тетанусът беше в тройна ваксина, беше част от нея, като влиза в състава на дифтерия, тетанус и коклюш. Тогава на деца, които са алергични, на които ние не можехме да направим коклюшна ваксина поради така по-низкия профил на безопасност на клетъчната съставка, децата биваха обхванати от ваксина с дифтерия и тетанус. Хронологично ваксините се поставят по този начин. До втория месец е установено от експертите по заразни и паразитни заболявания и ваксинна профилактика, че майката създава достатъчно добър имунитет с предаване на пасивни антитела, когато майката е имунизирана. В България в 98% от момичетата са имунизирани срещу тетанус и дифтери. Но хронологично на вторият месец, при навършен втори месец, се прави първата 5-валентна ваксина, заедно с ваксината против пневмококи. И се поставя фактически началото на провеждане на ваксините срещу тетанус. След интервал не по-малък от един месец, т.е. на третия навършен месец се поставя втора ваксина, 5-валентна и пневмококова. На четвъртия месец, срещу още един интервал от един месец, се поставя третата имунизация срещу тетанус, която е в състава на 5-валентната ваксина, също се постави и ваксина против пневмококи. И чак една година след завършване на този цикъл от три ваксини, се прави реимунизация. Това обикновено става на 16-тия месец. Обаче, ако по някакъв начин се е наложило семейният лекар да отложи и да бъде ваксините и да бъде удължен интервала, се спазва стриктно една година след третата 5-валентна ваксина. На 6 годишна възраст се поставя 4-валентна ваксина, в чийто състав влиза защита срещу тетанус. Това е 4-валентна ваксина срещу дифтерия, тетанус, коклюш и полиомиелит. На 12 годишна възраст се поставя вече ваксина само срещу тетанус и дифтерия. Подобна ваксина срещу тетанус и дифтерия се поставя на 16 годишна възраст. И след това, след навършване на 25 години, през 10 годишен интервал е необходимо да се поставя ваксината тетанус и дифтерия. Така че моят съвет е, за да се предпазим от това ужасно заболяване, чието риск от заразяване съществува много по-висок през лятото, е да спазваме стриктна профилактика. Тоест, едно изречение от по-горе изложения материал. Обикновената вакцинация предпазва от заболяване от тетанус. Днес получих така доста интересни въпроси, които са според мен е с много голяма практическа насоченост, каквато и целта на нашите срещи в Течко БГ. Първият въпрос постъпи от Ина. Трябва ли да се поставя ваксина против тетанус след окапване от кърлиш? Аз ще си позволя да цитирам в това отношение един от най-големите експерти в областта на микробиологията в България, националният ни консултант по микробиология и директор на Националния център по заразни и паразитни заболявания, професор Тодор Кантарджиев.
според който и ние го спазваме стриктно, вакцина след ухапване от кърлеж за тетанус, против тетанус, се слага само ако има дълбока рана, след, за която е замърсена с плоча. Защото иначе става излишно и ваксината няма да донесе, нали, полза. Грешка е, ако веднага се отиде в лаборатория, защото има частни лаборатории, които до някъде злоупотребяват с това. Не е ясно защо те прилагат инжекция срещу тетанус. Затова обаче моят съвет е, като педиатър, вие да се свържете, особено при дете, което е ухапано от кърлиш, първото основно е да измиете, да отстраните кърлежа. Това изобщо не е толкова трудно и в домашни условия. Да дезинфекцирате мястото и след това да се свържете с вашия лекар. Разбира се, ако се страхувате, е редно да потърсите лекарска помощ. И е хубаво всеки път при разходка децата да бъдат преглеждани, включително и техните коси. Там няма риск, нали, ако няма рана по главата, от развитие на тетанус, но от други заболявания, кърлежови енцефали, лаймска болест. И за това трябва да бъдат прегледани от лекар. Трябва да се свържете с вас. Втория въпрос е постъпил от Биляна, която ме пита, пак трябва ли да се постави ваксина против тетанус след ухапване от пясък? Много важен въпрос в Бола, защото рискът е много голям. Той не е като от тетанус, той не е като при ухапване от кърлиш, което евентуално сме отстранили в първите 24 часа. Ако не, тогава е редно да го види лекар. Но желателно това да бъде вашия личен лекар или педиатър. Та на Биляна въпроса за бяс. В България ваксината срещу бяс ежегодно е въведена на кучета, не на хора, на кучета през 1949 година. И бесът е практически ликвидиран. Но, имайки предвид огромния брой на скитащите бездомни кучета в страната, опасността да избухне инфекция е повишена в настоящия момент. Наличността на трайни източници на вируса в природата, лисици, чакали, също създава затруднения в борбата срещу бяса. Затова трябва да се постави, ако вашето куче ухапа или друг домашен любимец, трябва да се свържете с ветеринарния лекар и изобщо домашните любимци трябва да имат стриктно спазени имунизации. Какво тях ви съветвам да имунизират? Какво става за хората? При ухапване от бяс, при ухапване от куче, при което ние можем да имаме съмнение, че е рисково за носителство на вирус, трябва да се направи в първите 24 часа инфекция против тетанус и да се проведе консултация в противопесен кабинет. Защото иначе така съветите са да се наблюдава кучето до 14 дни, ако е домашно, но нека това да го кажат експертите. А моят съвет в заключение към всички вас е, ако бъдете изложени на риск и най-малък риск за заразяване с тетанус, моля, свържете се с вашия личен лекар и се имунизирайте. Така че желая всичко хубаво на моята аудитория.